Внимавай, Андре, с тия джапанци. Айде, наближава. Аре, какво ще ядеш, бе, 5 кг тромало животно? Мория. Измори я малко. Тя след малко ще клепне. Само да ни изгледа. Дай да само. Готово е. Греша. Браво! Браво на мъжете! Голяма работа. Вие с нощите светле нещо сте правили така. Ма гледай колко е грамаден то. Грамадно е, бе, аз така минимум 5 кг е това. Някой снима ли малко? Не, бе, кой ще снима, бе? Ау, къв е голям! Ау, как скача! Ужас! Дай пръска! Нищо. Шарко! Това няма да е по-малко от 5 кг. Повече от 5 кила. Дигат от това до 3. Точно на тази върта. Ама не Той и вика, аз му викам, изкефила с сега, че фана този шаран, пък той вика, не много е малък. Вика, ако беше по-голям. И колко влиза самоетапи, бе? Това много са хапало. Да, ама ние тук не можем да му фаним с кепа. Умря ли, бе, Вовче? Удра го един път по главата. Фьоров ли е, бе? Аз си тирбе! За да отиде в реката. Шок е в момента. Страшен е! Айде фани го да се изкефиш малко. Имам устата. Снимай първо, Андро. Аз клип правя в момента. Видеоклип ли? Да. Снимахме като... Аре, целуни го. Обърни му муцуната към мен. Чай сега ще направим снимка вече. Това страхотна работа.